И здравейте хора на първи епизод на Тривиадор България. Днес ще направим една кратка игра и нека да започваме. Някой... Според мен ние сме на хубаво място, да. Така. Два. Всички написаха 5. Този е наред. За сега няма какво да се притесняваме. Както си и мислих. Така. Найсти, 18. Yes! Ще можем да се обградим. Така. Вече сме сейф. Штоинг. Ей, този е голямата. Нещо такова беше. 70. Да, бе! Това е малко... Сега. 21 век ме беше. Това да можем да го бием. О, ние сме много добре. Ние сме супер добре. Никой не може да напипне. 7 или 6. Не, май бяха 9. 5 3 поне сме втори. Да, ние идваме тук. Значи трябва да нападаме това. Колко километра е да ръка? Съндяваме, че е толкова. Също за някакви 1000. Да. То може ли? Не. Няма. Още сме на първо място. Почва битката. Ние сме първи още. И сега сме първи. Направо му влизаме резко. Къде? Морска. О, верно бе, аз помислих. Окей. Няма проблеми. Проблеми няма. Окей. Те пишат, прачи, идем. Обезничка, да. А не, приказки, да. Тук стана штоинг. Не го знах това. Те тия двамата само себе си... Само тия двамата ще се бият. И най-накрая ще съм победител. Объртай... да.
Кога стана стоинка. Как се нарича групата от лъвове? Прайд ли? Това мисля, че го знаех. После ще видим и то с кривата. Кояно да първата общо 7 начина до. Аре де? 200. 5. Бум. Това е супер... Вау! Човек, ти знаеш ли си историята, бе? И се правим така. Yes! Взехме го. Сега трябва само по това да бием и сме готови. А, ние ли сме? Окей. Защо? Русия. Не бе, не бяха ли Украина или нещо такова беше? Как ти да? Ало, ужас. Честно. Окей, поне нищо не взима. Това е лесно. На коя дата? Ядното са на... Този. Бум. Така. Не мисля, че беше той. Както и да е. Той е, той нищо не може да ни направи, май. Да, нищо не може да ни направи. Или пък може. Мона Лиза. А къде е Да Винчи? Чакай. Окей. Печелим играта, хора. Мисля това да е за видеото. Надявам се да ви е харесало. И чао, чао.